Казвам добър ден на Милена Иванова Ея с традиционната вече здравна нумерологична прогноза. Милена, доколкото си спомням, в критичните, т.е. дните, в които трябва да бъдем по-внимателни през август, бяха 5, 14, 23 и 24. Т.е. следващата седмица ни се падат 2 дни в така с особено внимание. Кажи как да избегнем подводните камъни. Следващата седмица ще бъде много динамична и в нея има последните 2 критични дни от месец август, така че от тук нататък хората могат да поемат малко въздух. В средата на седмицата вибрацията става по-добра, хората са радостни, щастливи, чувстват се здравословно много по-добре. На 22 е подходящо за профилактика и засилване на имунната система. Много движение, ходене, скачане, дори огъване ще бъдат много полезни за хората, за да можем да раздвижим лимфната система и съответно да отводним водата от организма. Дренаж. И от тялото. Да. На 23-ти е първият критичен ден при път на живота 4 и тогава зрителите трябва да бъдат изключително внимателни за своето здраве, защото, както казахме и миналия път, тогава се обострят хроничните болести, но дявола не е толкова черен, така че хората трябва да бъдат спокойни, просто малко по-предпазливи. Има опасност от наранявания и изчупвания през този ден и също така хранителни отравяния. Трябва да се внимава много какво се яде и пие съответно. Това е на 23-ти. Внимавайте какво ядете, пиете и как спортувате. Да, точно така. На 24-ти продължаваме с вниманието и трябва да обърнем внимание на скелет, кости и отделителна система. Подходяща профилактика съответно можем да направим на яйчници, пикочни канали и не се препоръчват интервенции на уши и шия, но отново тук казвам, когато нямаме спешни случаи. На 25-ти вече нещата стават много по-добре. Да, тук обръщаме внимание на кръвоносна система, сърце. Не се препоръчва интервенция на плевра, бронхити, бял дроб и ръце. 26-ти е с път на живота 7 и тук можем да започнем начало на лечение с билки за нервната система. Тоест през този ден трябва да обърнем повече внимание на... Берете жълткантарион, мащърка, маточина, варете си чайчета. Да, точно така. И съответно на 27-ми правим профилактика за засилване на паметта. Не е добре да се правят интервенции и операции относно лимфни възли, черен дроб, стомах и гръдна област. Пийте си гинко билобата и внимавайте. Да. И на 28-ми завършваме седмицата с профилактика на вестибуларен апарат и уши, също така коленни стави, сухожилия и зъби. Не е добре да се правят интервенции на стомах и черен дроб. Много ти благодаря, Милена. Милена Иванова Ея с поредната здравна нумерологична прогноза.